Взех една тетрадка и пише римата гладка. Мързи ме рано да ставам, предпочитам моята рима да почитам. Утре пак в затвора все едно ми преподават в килера. По-добър станах от имера, не ме кефи тая сфера. Бягам от час, идва направо при вас. Влизам като пак в стаята с мощния глас. Искам да седя и да се кефи на тя, дето учат по 5 часа и се смея. Минава няколко часа, полудявам, ставам Еминем от новата раса и не искам никой да ми слага тетрадки в моята каса. Аз съм пас, поздрав за моя клас, нищо никой ни влизат в час. Вечерта ми късна, младоженец ставам като се обръсна, който ми се прави на интересен с римата, ще го блъсна. Той ми слуша рапа и с главата мръдна, виждам някакъв учебника прегърна. Дадох му пари да се излекува, после го прибих, защото главата ми надува. Дори тогава римите ми чува. Как ти се струва? Рапа ми е от голямо значение. За мен беше това да разбера това определение. Винаги е в моето ежедневие. Взех една тетрадка и пиша римата гладка. Мързи ме рано да ставам, предпочитам моята рима да почитам. Утре пак в затвора все едно ми преподават в килера. По-добър станах от имера, не ме кефи тая сфера. Бягам от час, идва направо при вас. Влизам като пак в стаята с мощния глас. Седя и се кефя на те, дето учат по 5 часа и се смея. Минава няколко часа, полудявам, ставам Еминем от новата раса и не искам никой да ми слага тетрадки в моята каса. Аз съм пас, поздрав за моя клас, нищо че никой не влизат в час. Вечерта ми късна, младоженец там като се обръсна, който ми се прави на интересен с римата, ще го блъсна. Той ми слуша рапа и в главата мръдна, виждам някакъв учебника прегърна. Дадох му пари да се излекува, после го прибих, защото главата ми надува и тогава пак римите ми чува. Как ти се струва? Рапа ми е от голямо значение. За мен беше това да разбера това определение. Винаги е в моето ежедневие. Взех една тетрадка и пиша римата гладка. Мързи ме рано да ставам, предпочитам моята рима да почитам. Утре пак в затвора все едно ми преподават в килера. По-добър станах от имера, не ме кефи тая сфера. Бягам от час, идва направо при вас. Влизам като пак в стаята с мощния глас.